Здравейте. Здравейте. Това е мен, а? Пледирахте да бъдат освободен, да бъде освободен вашия клиент. С какви мотиви, аргументи? Че не е извършил това, в което го обвиняват. Това с парите е важно, като аргумент да обясните. Ми по делото не е намерен нито един лев. От никой подсъдимите, от обвиняемите. Тези балязани ли са по 3000? Тут ги няма. Е, нали в този Димитър Владимиров? Не, те са намерили някакви дребни пари. Но 5000 парите за подкупа, който... Няма такива пари на мен. Пише в... Не, няма такива пари. Откъде се разбира за тях? Казахте, че... Свидетелят Стойчев твърди, че бил дал 5000 евро миналата година. Добре, той не нещо някакъв приятел, този човек. И приятел му е бил, не мога да ви кажа. Нещо по отношение на свидетелите, що не кажете? Специализираната прокуратура счита, че е събрала достатъчно доказателства да се формира едно обосновано предположение, че всеки един от обвиняемите, включително длъжностните лица от Държавната агенция, са автори на процесните престъпления, участват в престъпната група. Колегите адвокати са професионалисти, получили са хонорар, съответно градят защитна теза на своите клиенти. Съда е този, който ще реши коя от двете страни е по-силна в аргументите си, като държа отбележа, че разследването е в начален стадий и ние, разбира се, държим да докажем в пълнота тезата си и да изготвим евентуално обвинителен акт по делото, когато съберем всички доказателства. Защо не са намерени пари, както пита защитата? Вижте, в куриците по делото има редица протоколи, в които са отразени намерени значителни парични суми от различни лица. Включително са събрани доказателства и са намерени иззети биткоин портфейли, като има доказателства, че част от паричните средства по подкупите се трансферират в виртуални валути. Като в тази връзка имаме също назначени експертизи. Това ще се изследва също. Но просто разследването е на доста ранен етап. Изследването на паричните потоци е започнало едва от вчера, като са възложени и данъчни ревизии по отношение на множество лица, не само по отношение на обвиняемите. Търсим съдействието не само на КОМПИ и на НАП, и на органи подобни фискални в съседни страни. Установена е в него парична сума, не мога да конкретизирам размери. Има и други доказателства, които сме иззели при неговото задържане при извършените обиски и претърсвания. Не само в обвиняемите са намерени парични суми, изследват се и други такива, предстоят и други неотложни действия по разследването, които да установяват и минали парични потоци и настоящи такива. Получихме конкретна информация, потвърдена от СРС-тата, че той се опитва да се върне обратно в Република Сърбия. Изследваме и други обстоятелства относно други граждани на чужди страни. Съществуваше риск въобще да не може да го установим на територията на страната, но не мога да коментирам повече в тази насока, защото имаме действия, които предстоят. Има обвинения по отношение на длъжностни лица, които са извършили конкретни престъпления. Ние не твърдим, че те са виновни, съдът ще реши кой е виновен. На този етап производството е по мярка за неотклонение, не за признаване на вина или не. Димитър Владимиров неколкократно е сигнализирал кого? Административните процедури пред съдилищата в миналото, включително ако ви се заинтересувате, направите справки, ще установите, че са завеждани дела, даже и за дискриминация от посредници и други лица, които са се ползвали в близките последните 3 години. Той е лицето, което според доказателствата по делото най-много е пречил на престъпната схема и не само на тази, като е абсолютен факт, че докато той е ръководил агенцията, този начин на издаване на удостоверение за български произход е бил абсолютно прекратен чрез спомоществователството на организациите на български общности. Аз първо не мога да разбира какво твърдеше колегата изобщо. Това е по-скоро едно бланкетно изявление. Ще проверим тези неща, защото ние сме длъжни да проверим всичко. Не разбрах и кой точно имат предвид. Твърденията на защитата, че в деня на един от дните на предаване на парична сума, този човек се е намирал извън страната. Вижте, аз се запознах с представените от тях доказателства и ще коментирам конкретно тях. Те представиха черно-бели ксерокопия, заверени от конкретния адвокат, на които имаше снимка на лице. Първо, нямаме представа къде са разпечатани тия копия. Второ, кой е точно на снимката? Трябва сега да се назначи, ако защитата благоволи да ни ги представи и на нас, защото ще останат в производство по мярка. Конкретна експертиза да установи дали това е свидетеля Димитър Стойчев. Трябва да искаме разрешение от американските власти, за да имаме достъп до сървъра на Фейсбук, да установим кога е качена тази снимка и дали този профил действително е на свидетеля Димитър Стойчев, а не е създаден с оглед организиране на защитна теза на някои от обвиняемите. Разбира се, ще проверим всички тези обстоятелства. Разбира се, че ще призоваваме множество свидетели, ще проверяваме с всякакви други способи и включително и с гранични пътувания на всички лица, ще им ги изясним. Може да
сините, това казахте... Но той има обвинение за няколко, общо 7 мисля, вторични престъпления, само за едно конкретно на 31 август, да подчертая, че всичките 7 вторични са за пари. На 31 август не е за 5000 евро, е за 350 евро. Имало е отказ конкретно от председателя на ДБЧ по отношение на същото лице, украински гражданин, след получаване на, според доказателствата по делото на тази парична сума, абсолютно немедлено е издадено това удостоверение за български произход и заповедта, която го предхожда, лично от председателя на ДБЧ. Ние сме възложили на компетентни разследващи да съберат доказателства по наши искания, по молби за правна помощ. Това е процесуално-правния способ. Тоест, така, ние сме поискали, те не разследват нищо, ние сме поискали да ни събират доказателства по нашето дело. Не мога да конкретизирам всеки разпит по-отделно. Основно молбите ни за правна помощ в чужбина са свързани с събиране на документи и с справки от официални институции, предимно общини, църковни общности, защото в някои от тези държави църковните общности издават официални документи, удостоверяващи брак или произход. Основно това са ни молбите за правна помощ. Точно това установяваме на този етап, чрез молбите за правна помощ, а разпитите на свидетели се стараем почти в пълен обем да се провеждат от български разследващи органи на територията на нашата страна. Добре,